година. И още същата година заминах за Будапеща, като аз бях впечатлен, много впечатлен, как те етикират много сложни неща, няма никой един български говорящ човек при тях. И правят танци, които са нашите ансамбли, които са много трудни за изпълнение, много трудни движения, което е по-голямо вдъхновение. Когато ви кажа какъв танц искат, аз започвам с търса материали, и те знам, че те държат много на автентичния материал български и много лесно се работи с тях. Много бързо, страхотни танцори, много добре, много бързо. За два дни се прави един танц, който не е лек, който не е много време за два дни. И то по няколко часа в събота и неделя, когато се работи само по няколко часа и танцът е готов за два дни. Просто много лесно се работи с тях. Имам някои танцови постановки в ансамбъл Мартеница и последния постановка, която иска да се направи, е Странджски танц, в който са включени само автентични културни хора. Когато казах, че искат само автентични хора, започна да се ровя с книгите, да чета и дори съм ходил на писала и съм търсил материали, които съм имал записани на видео от Странджските села, да се направи хубави хора танци. Дори след което след да направим танца, за два дни пак, те се свързаха с Пиан Марина, който е приятел в стари град Пловдив и специално за танца направиха автентичен костюм, който е заработен на ръка. Постоян, за който видяхме после на снимки в Фейсбук, бяха споделили по-късно. Но сега ще видим, може би, танца с костюм.